Здрасти, аз съм Димитър Папазов и в този урок се занимаваме с Ajax страницаране. Значи това е втората версия на клипа, тъй като в миналата версия много ми налагваше микрофона, забиваше, взема да пращи от само себе си, пак е бахте скъпия микрофон 20 лева, избай за нищо не става, както и да е. Да, като цяло това е за миналия урок, реших да го направя просто на ново. Те, в този урок, както казах, се занимавам с Ajax страницаране, обаче не знам дали споменах, че ще се занимавам с Ajax страницаране на коментари. Защо на коментари? Защото там е малко по-сложно, тъй като трябва да предадем разни ID-та на, примерно, на клипове или на някакви новини или каквото имаш там, нали, за каквото искаш да направиш коментари. Може да използваш тази техника за страницаране на каквото и да е. Просто иска, че обкажа къщане, ако трябва да предадеш някакви ID-та. Те, значи, аз използвам една видеосистема, която сглобих за 2 минути и тук. Няма никакви логин системи, нито нищо. Просто има няколко картинки. Като съкнеш, ще отваря страницата на клипа и вътре има коментари. Ето какво представляват базите данни. В видеото имаме просто заглавието на видеото, снимката, видеото и дескрипшена всъщност, което никой не го записва, нито го изкарва. В коментарите имаме... където ли са? Хайде бе. Их тая щайга направо. Имаме видеото, нали, ID на видеото, което ще казва кой коментар за кое видео е. Имаме кой го е написал. Имаме поле за кой го е, какво е написал, извинявам се. И поле кога го е написал. Всички коментари са за един и същи клип, както виждаш, тъй че за другите нямаме коментари. И това е като цяло. Сега ако цъкнем някой клип, виждаш, че отгоре предавам ID-то на клипа. Сега без значение дали тук пише V или ID, аз знам, че и тук се предава ID-то. Следователно ние ще използваме това ID, за да кажем, изкараме коментарите за ейто клип и след това, нали, вече се занимаваме с самото странициране и самата Ajax част. Ако не знаеш къде да направиш това, ще обясня след малко. Обаче, ако нямаш никакви познания по PHP странициране, цъкни на и това правоъгълниче червеното, ето го виждаш най-дясно в клипа, най-долу. Той ще отведе към урок, който бях направил преди, който бях обяснил за това PHP странициране, даже мисля, че го им бях интегрирал с някаква търсачка там. Ще излъжа, забравих вече. Ама погледни го, цъкни и то ще отведе в този урок. Теми, да започваме, значи ще не трябват главно два файла, index.php, в който да изкараме тия клипове, аз вече съм ги изкарал. Ето може да видиш как с един линк, който води до view.php и на самия нали, view.php линка му даваме, предаваме ID-то. Ето така. Та и в view.php, като се отвори view.php, тук го взимаме това ID с променливата вид. Ето виж, взимаме V, макар че ние знаем, че това е ID-то. Тук може да пише и ID, стига да взимаш ID, както да е. Та и друго нещо, което трябва да знаеш, мисля, че няма. Ето тук се изкарват изкарва заглавието и видеото. Ето тук отдолу се изкарва формата за коментари. Ето тая, ето която виждаш. Тя не е Ajax, тя е просто PHP. Да, просто PHP. И отдолу ние ще направим нашия Ajax коментария. Ми, може да започваме. Значи първото нещо, което трябва да направим е да преброим всички клипове, извинявам се, всички коментари за нашия клип. За тази още не трябва една променлива, която да направи една заявка. Query Select ID from videos comments where Video ID е равно на вид променливата. И отдолу трябва да направим още една променлива, която ще е com n, която ще ни преброи резултатите. Така. След като имаме тия броя им на тия коментари, трябва да кажем, да се намислим колко коментара искаме да имаме на една страница. Аз мисля да направя по 3 коментара на страница, защото няма много коментари. Мисля, че бяха 8.
Да, ето ги общо 8. Димек ще имаме 3 страници, ако са по 3 на страница. Затова правим една променлива, която да държи нашето решение тук. Решаваме, че трябва са 3 коментара на страница. Така. Трябва ни още една променлива, която да се казва Start. И тя ще е равна на 0. Ще обясня после за нея. И след като имаме тия работи вече, може да направим една сметка, която да ни върне нали, колко страница се очертава да има според броя на коментарите. Затова правим още една променлива, която да се казва страници, примерно, може да се накръстиш Pages или както искаш. И тази променлива ще държи едно математическо задание вътре. Просто трябва да направим едно деление. Трябва да разделим всички коментари, броя им, ей това е тук, com query, com дел на n, да го разделим на лимита, нали, по колко коментара искам да имаме на страница. И това нещо ще ни върне една десетична, число с десетична запитая. Това нещо ще ни върне, нали, примерно 3,2 или пък 2,8. И на нас ни трябва функция, която да закръгля това число, за да може да, такова, за да не се получава такова, нали, число с... Опа, извинявам се, че бутна микрофона малко. С плаваща запитая. Ще използваме функцията SEL. Ако, пак казвам, ако не разбираш какво правя тук, цъкни на това провъгълниче и изгледай то урок, който ти казах в началото. След като имаме броя на страниците, трябва да ги обходим с цикъл FOR. Ето тук трябва да има страници. Ето така изглежда цикъла. Какво значи да го обходим и за всяка страница да изкараме линкче, защото нали тук ще ни върне числото 3, демек имаме 3 страници. И за всяко едно, всяка една страница трябва да направим линк. За тази цел трябва да изкараме така едно ехо и да сложим примерно и. И тук ще сложим едно разделителче, така. И да видим какво ще стане. Ако можеш да видиш е така отдолу, виж какво пише 0, 1, 2. Ако ще имаме 3 страници. Те също са 3. Обаче, понеже нашия брояч започва от 0, трябва да направим тук една малка вратка, да кажем и плюс 1 в скобички. Защото ако няма скобички, тук ще стане конфликт и ще ти даде грешка. И така сега, ако рефрешним пак, ето виж, че започват 1, 2 и 3. И точно това, което искаме. След като имаме тия страници, ние може да ги направим да са линкове. Секунда. Така, ahref, ere, и слагаме един ds за сега. И ето виждам, че вече са линкове. Аз стилизирах линковете, са малко по-големи, за да можеш да ги виждаш. След като цъкне някой от тия линкове, нали, нищо не става, обаче ние ще го направим и това след малко. Сега, нещо, което трябва да направим, е да се прехвърлим нагоре, и да се опитаме да направим и нашата Ajax функция, която ще взима нашето ID на клипа и ще взима текущата страница или по-точно ще се опита да вземе текущата страница, на която сме и ще я прехвърли до друг файл, пък този друг файл ще ни върне коментарите за тази страница. Виж колко сложно звучи, пък също ще е супер лесно. Първо ще ни трябва jQuery библиотеката Includent, за да може да използваме какъвто е Ajax код. И отдолу в отделен скрипт таг ще напишем нашата функция. Function comments долна лист, примерно, ще я кръстим функцията и тя ще приема няколко параметра. Първият параметър е ID-то на видеото, втория ще е Start променливата, която казах, ще обясня после за нея, и Limit, което ще казва по колко коментара да имаме. Те. Може да започнем като кажем, че искаме да отворим Ajax функцията. Ajax е така. И първият параметър, който трябва да предадем, това е типа на прехвърлянето, което ще стане с post. Няма да прехвърляме такова информация с get. С get се прехвърлят само... Ей, това я виждаш, примерно тук ID-то и примерно дали да е от тези с коя категория. И това ще е, друго няма. Ама ние не се занимаваме с такива неща, тъй че трябва ни пост задължително. След това имаме URL-а, докъде искаме да се прати.
тъй като ние нямаме още готов, нямаме никакъв файл направен. Моя ще се го направя в Ajax папката и ще се казва примерно Ajax comments.php. Ето така. И след като имам това нещо, трябва да се го направим всъщност. Ето тук имам папка Ajax и вътре ще направим един файл PHP, save. Хайде. Бахта умряла щайга. Така. И вече може да направим връзка с него. Така. След като направим връзка с него, ни трябва да прехвърлим тия работи, които функцията взима. Ей, тия е тук отгоре. За тази цяло нас ни трябва дата на метода, който ще каже какво да прехвърляме. Просто ги пишем така. Вид, двоеточие, вид. Запитая. Следващото е старт. Двоеточие, старт, променливата. И лимит. Лимит, променливата. Нещо важно, което трябва да знаеш. Ето тук в кавичките, които слагаме, това са всъщност, това са постпроменливите, които ето тук ще взимаме. А това е тук, което виждаш след двоеточието, това са просто променливите, които присвояваме на тия стойност. Примерно, ако аз искам за видео, променливата ми може да е ей това, стига да се взима от някъде. И в PHP-то няма да гледам за ей това, ами ще взимам ей това. Примерно ще напиша S долна post vid и то ще вземи ей това ето, където сме подали. А не да търся ей това ето тук и да се мисля ще вземе ето и. Не. Тъй, да много разбрай се, ако не ще го повторя, пак ще го видиш. След като имаме тия неща, може да направим една функция success. Всъщност не може да направим, тя си вградена функцията. Може да кажем, че ще изпълни наша функция. И тази наша функция ще приема един резултат, RS, който всъщност RS ще ни бъде върнато от ето файл. Нали, той като си изкара коментарите там и ще ни ги върне, ето тук и ние може да ги вземем. И просто ще направим така един алерт и ще кажем ОК. Да знаем просто, че е стигнал функцията до тук. И след като имаме това всичкото, взимаме тази функция, без да сме написали каквото и да е тук. И слизаме тук на нашите линкове, за да може да ги накараме да работят. Първо примахваме тоя DS и слагаме JavaScript. Ето така, с двоеточие и точка и запитая. След което слагаме на OnClick евента с двойни кавички, значи забележи, че и ехото ми е с двойни кавички и тук ми е с двойни кавички. И ако сложа някакъв текст, виж как става друг цвят. Това е защото става конфликт. За да не става конфликт, трябва да го ескейпнеш, да ги ескейпнеш тия кавички, е така, с наклонена черта. И вече можеш да използваш текст вътре. Това не да използваш, да слагаш текст вътре. И ние ще сложим нашата функция. Ето ли тук пера. И сега просто трябва да заместим и тия работи. За вид ще сложим променливата вид, която я взимам нагоре. За старт ще сложим старт променливата, която сме декларирали ей тук. Старт и за лимит променливата също. За лимит, да, точно е за лимит, ще сложим лимит променливата. Ето така. И би трябвало вече като се цъкне на който и да е линк да се опита да осъществи връзка. Чай сега да видим. Цъкаме примерно на 2. Хайде. Цък и ни върна ОК. Значи всичко е 6 и праща до файла, макар че няма нищо все още в него. И той връща ОК. Сега. След като всичко е ОК, ние може да прикачим към нашия файл и да видим какво ще правим с него. Първото нещо, какъвто и да е файл, Ajax, трябва да знаеш, че му трябва връзка с база данни. За тази цел, нас не трябва кофинга conf.php.php. Така се казва моя, твоя може да е на Заря. И всъщност и моя е на Заря, на папка на Заря. Ето така. Трябват ни трите променливи, които ето тук и те щяхме да взимаме. Да пращаме ги по-скоро. За тази цел правим си една променлива вид и тя ще е равна на S-долна пост вид. Хайде, клавиатурата ми е страхотна. И сега, защо написах вид? Примерно, ако тук ми е така променливата, кое ще гледаш, нали? Вид, е това гледаш, което ще се праща в PHP, а това е какво ще праща. Нали, това е просто променлива, тя изобщо няма да се гледа, тя може се каквото искаш. Просто в нашия случай тъй се случи, че съвпадат и двете. Не че тъй се случи, просто аз така искам, но можеш да го разбереш.
Ама в всички случаи трябва да гледаш ей това и тук. И сега трябва да направим и другите три промени. Така, след като ги имаш трети променливи, може да ги кастни всичките към integer, примерно. Е така, кастването става е така. Смисъл да ги прехвърляш към integer, примерно ако има някакви стрингове тук, да се опита да вземе числото от тях. И ако е 0, нали, нищо няма да стане. Сега тук можеш да направиш разни проверки, примерно дали видеото съществува, дали тия двете неща са и нули, защото ако са нули, нали, няма смисъл, или пък са някакви по-големи от 999 или някакви такива работи. Нали, трябва да направиш тия проверки абсолютно задължително. Обаче аз няма да осложнявам допълнително скрипта, защото няма да го разбереш. И ще поддържам ли простотата, за да може да схванеш за какво става дума. И сега вече в този скрипт тук, той си съвсем отделен, може да направим една заявка, която да ни взима всички коментари. Просто ще го копираме това е тук. Ще ме мързи да го пиша. Ето го къде. Copy, paste. Така. И тук само, че няма да е ID, ще изберем всичко от видео коментар, за да си кой клип. И тъй като тук променливата не съвпада, ето я. Няма смисъл да променяме каквото и да е по заявката. Трябва ни цикъл, който да обходи резултатите. Май сега долу на... Опа, долу на Fetch, Asoc, Query. И вече имаме нашите коментари готови за изкарване. Просто за тест ще напиша е така коментар и ID-то на коментара. ID. Ето така. И сега тук е едно от най-важните неща, които трябва да направим. Първото нещо е да кажем кои коментари са най-отгоре. Най-новите или най-старите. Ако искаш най-новите да са ти на първа страница, трябва да направиш така order by timestamp desk. Значи timestamp е времето на написване. Понеже съм го написал ето тук. Ето го. Ако нямаш такъв timestamp, използвай ID. Нали, ще работи. И второто нещо, което трябва да направим, е да кажем лимит, нали, защото искаме да вземем коментарите за определена страница. Тая страница се определя като сложим старт и лимит на лимита. Смисъл, да, точно е старт и лимит. Чай, сега ще го обясня, само с това го пиша. Значи, може да ти изглежда познато, обаче не знаеш какво прави това. Сега ще обясня. Когато пишеш една заявка, ти можеш да изкараш нали, някакви резултати, и то много, ти можеш да кажеш изкарай ми примерно 5 резултата, като сложиш лимит 5. Примерно това да кажем, че тук е 5. И това ще изкара 5 резултата. Нали, в нашия случай последните 5 резултата. Обаче, тъй като ние искаме да стане страницирани, ние трябва да кажем от кой резултат почва. Защото, примерно, първата страница почва от първия резултат, примерно до третия, защото сме казали, че искаме по 3 коментара на страница. От втората ще почне от еди си кой до еди си кой. И затова ние използваме тук тази втората променлива, по-скоро първата, която се казва старт и която казва от кой резултат да започне. И мисля, че това е всичко за този файл за сега. Само, че ето тук, ако сега отворим, нали ще ни изкара ОК. Айде, да, ето изкаране ОК. Добре, е ОК. Ако обаче отворим Firebug и погледнем за какво става дума, ще забележим, че всички линкове са 0 до 3, 0 до 3, а на нас не трябва това, секунда само. Ето за какво става дума. Имаме видеото, нали, ID-то ни е 6, и старт променливата ни е 0 и искаме 3 коментара. Ей това, старт променливата на нас ни казва коя страница сме. За тази цел, в смисъл от кой коментар да почва. За тази цел ни трябва да я направим ето тук тая старт променлива, да се презаписва или по-скоро да се изчислява. Просто казваме старт, ще е равно на старт, плюс лимит. Воля. И това ще прибавя всеки път лимита към текущата страница. И така ще знае нали, от кой коментар да започне. И сега ако погледнем вече, виждаме, че тук е от 0 до 3, тук е от 3 до 3, тук е от 6 до 3, нали, от 6-тия коментар и да покаже 3 коментара на страница. Обаче последната страница знаем, че има 2 коментара и то ще ги покаже. И всичко ще стане перфектно. Тъй, сега трябва да забравих да направя тук едно дивче, което да изкараме коментарите. И то ще е с ID. Comments, долна, лист. Атеренците. Ето така. Хоп. И това нещо го взимаме. И ето тук, където сме алертнали, окей, където казваме, че всичко ще се изпълни след като нашия Ajax успешно е комуникирал с PHP файла.
казваме, че то елемент, искаме съдържанието му да се промени и да зареди това, което е върнато от нашия файл. Това, което е върнато от нашия файл, съдържа 5A променлива RS. И така, тук ние просто си изкараме коментарите и те ще се върнат в този div. И сега да видим, всичко трябва да е 6. Страница 1. Коментар 9, коментар 8, коментар 7. И ето виждаш, че вече работи всичко. И сега тук вече зависи, нали, какви предпочитания имаш за стилизиране на коментарите. Аз ще ги стилизирам за една секунда, само да ти покажа за какво става дума. И от тази нататък ще дам една-две други идеи, ако се сетя, ако не, нали, ще прекратя урока. Обаче, нали, ти си решаваш крайна сметка как да е стила и като цяло по-друго да сложиш като екстра. Стилизирането става в то отделния Ajax файл, който се зарежда. И тук просто си променяш HTML и всичко става перфе. Значи, тук правиме юзернейма, да покаже. Тук слагаме коментара. Упс. Comment. И сега тук има една полезна функция, която се казва NL2BR. ToBR, която секунда, примерно ако имаш някакъв текст е така, на няколко реда, ще го изкара на няколко реда, а ние примерно, защото когато са прехвърли през разни функции там за филтрация в PHP и влезни в базата данни, накрая ще го изкара на един ред. Разбираш? А пък когато имаш тая функция, ще го изкара на колкото реда си го написал в същия формат. И това е много яко. Та и след като на това нещо, може да видим за какво става дума. Така и сега ако презаредим, примерно цъкнем едно. И воля, виж, имаме Иван, еди си кой е коментирал, еди си кога го и го коментирал. Примерно втора страница, виж, смени веднага коментарите и така нататък. Сега виж, ще предам, днеска не знам какво прикарам. Ще кажа един много як трик, който можеш да използваш с Ajax функцията. Ще направим и тук едно текстче, което се появява преди да се заредят коментарите. Примерно ще пише тук зареждам. Или нещо такова, за да може да е по-яко, нали, по-яко да изглежда. Ето тук, преди success функцията, правим една друга, която се казва before send. И тя ще е равна на функция. И тя няма да приема никакви параметри, само че след функция трябва да има запетайка. И просто ще каже, ей това е тук. Вместо RS, примерно ще пише зареждам коментарите, нещо такова. Сега ако презаредим, рефреш и виж сега. Чай само. Гледаш сега, гледаш, много внимателно гледай. Цъкам на едно, виж, оп, зареждам коментарите, гледай сега пак цак, зареждам коментарите и пак сменя коментар. Това е много яко. Може да си направиш някакво гифче да се върти там и те, нали, да покажеш, че се зарежда нещо всъщност. И както виждаш, всичко се обновява и си е перфектно. И примерно сега, ако имаш тук 50 коментара, нали, ще имаш примерно 20 страници, колкото са там, колкото се очертават. И това всичко динамично се смята. Може да се направиш една проверка, която ако няма никакви коментари, да пише тук няма коментари, за да не ти изкарва 0 страница, нали, да се мъчи да зарежда коментари. И като цяло вече от тази нататък всичко ти си решаваш как да го направиш. До тук бях аз, надявам се, че беше достатъчно просто и достатъчно лесно, за да можеш да го направиш. Последното, което мога да ти покажа, е как да се направиш, като заредиш страницата, да ти показва коментарите от първата страница. За тази цел просто взимаме тази функция. Ето тук, задължително трябва да е на същата страница, в която имаме това ID. Примерно, тази функция сега е тук, може да я преместиш в друг файл, обаче това, което ще направим, трябва да стои в същия файл. Казваш, когато зареди документа, секунда, function, така, искаме да се изпълни тази функция. Лимита, знаем, че е 3. Знаем, че за първа страница трябва да започне от нулевия резултат. Или от първия. И в видеото всъщност може да правим така PHP echo as vid. Защо го правя така? Ами защото ние сме в PHP файл и това е напълно валидно. Сега ако сме в JavaScript файл, това няма значи нищо. Обаче тъй като сме в PHP файл, това е напълно валидно и понеже вид променливата е над най-отгоре, ние тук може да я изкараме. Ако тази променлива беше и тук отдолу, ето тук, точно над заявката и се опитвам да я изкарам ето тук, нямаш да бъде валидно, защото я декларираме чак ето тук отдолу. А пък ако я декларираме най-отгоре, му я използваме надолу през целия код.
И това е като цяло. И сега виж, ако рефрешна, би трябвало да ми изкара всички, ето, коментари от първа страница. От там нататък вече експериментирай си на драго сърце. А, да, забравяй ти кажа само, понеже ти си един от малкото, които изглеждат, нали, урока до края. И понеже го направи, получаваш малка информация. Значи, с всички файлове, които получаваш в този урок, има един файл, който се казва insert.php. Този файл го написах специално за урока. Секунда. Ето тук просто подаваш линка до YouTube и като цъкнеш давай, автоматично вкарва в базата данни името на самия видео, на самото видео, слага му картинка, слага му и ембеда му взима всъщност. Ето тук можеш да видиш как се прави. Може да използваш този код за твоите цели, напълно безплатно е. Като смятай го като бонус, нали, към файловете, защото си много луд и защото си мой човек и защото ми гледаш уроците и защото го изгледа до края. Ако ти хареса урока, дай му един лайк и сподели го с приятели, ако мислиш, че на тях ще им е полезно. Абонирай се за мене за нови уроци, давай ми някакви идеи за такива Ajax нови уроци, там или които и да са уроци. Наистина, между другото, лайкни, ако ти хареса урока, защото така разбирам, нали, какви уроци ви харесват и какви мога да правя за в бъдеще. Иначе, както виждаш, не правя уроци, защото не знам какви ви харесват хората. На един му харесва това, на друг му харесва това. Нали, това е варианта да ми кажеш какъв урок искаш да направя. Другия с писмо в блога. И това е. Ай, съдим в следващия урок.